Здравей и добре дошъл! Днеска сме на нова локация. Качих се малко в гората, в природата. Усещам, че искам от тук да говоря. От тук да заснема днешния епизод. Между другото, замислял ли се, че природа е съставена от две думи? Природа. Наистина, когато се кача в гората, когато се кача сред дърветата на тишина, се усещам на моето място и е изключително успокояващо. Затова днес ще говорим тук, ще има малко по-красива гледка, вместо стената в нас. Днес ще си говорим за страха. За страха, какво изпитах, какви страхове имах преди да напусна сигурната работа, преди да напусна програмистката работа. Имам ли страхове сега? Как се справям с тях, ако имам? И тази тема е провокирана от разговор с една моя приятелка, с която си говорихме и излязохме, не се бяхме виждали от година сигурно. И тя ме попита: Петко, не те ли е страх? Как така напусна сигурната работа, с сигурната заплата, хубавите пари, програмистката работа и се отдаде на нещо, което ти носи удовлетворение, но нещо, което не е толкова сигурно в момента. Брейкъп коучинга, соматичното дишане, това да помагам на хора. И се замислих и си казах, да, всъщност изпитвах доста страхове в началото и според мен е важно да си поговорим именно сега за тези теми. За страхът. Защото забелязвам, че много хора изпитват страх, включително и аз. Аз изпитвам много страхове и сега ще си поговорим за това. И тези страхове ги спират. Не им дават позволение да продължат напред, парализират ги и не могат да вземат действие. Не могат да осъществят нещата, които искат. Именно за това искам да си поговорим днес за страха. Ще бъде кратичко видео, 10-12 минути, надявам се само да видя да засека. Имам един малък кратък пищов, но ще го карам по-натурално. Какви страхове имах в началото? Само за да имате представа, от 5 месеца вече работя изцяло върху коучинг кариерата си, като от година и 3 месеца вече се занимавам с това да помагам на хора, които преживяват раздяла, да подобрят собственото си състояние, да трансформират себе си и да намерят едни по-здравословни взаимоотношения. Като преди това обаче бях програмист почти 7 години, преквалифицирах се и вече се занимавам с коучинг, психология и соматично дишане. Какви страхове имах в началото? Първо искам да спомена, че аз съм играел цял живот на сигурно. Още от тинейджърските години постоянно съм търсил нещо, което е сигурно. Сигурния път, начертания път и така започнах и с програмирането. Тогава дядо ми, Бог да го прости, ме насочи в тази сфера. Това е сигурното, това е бъдещето и аз естествено се ентусиазирах, започнах да уча, започнах да работя след време и наистина беше сигурно. Изкарвах хубави пари за стандарт в София, в България. Но дойде време, в което усещах, че сигурността може би не е нещо, което искам точно в този етап на моя живот. Искам някакво развитие, искам да правя нещо различно, нещо, което ми харесва на мен, нещо, което ме пали. Затова започнах да се преквалифицирам, тогава започнах да работя и с личностен коуч, който ми помогна да преборя много от страховете си, много от притесненията, от пречките, които не са ми позволявали да поемам рискове, които не са ми позволявали да си преследвам мечтите и това, което искам. Какви страхове имах в началото? Тук съм си записал. Едни от страховете, разбира се, са, че ще разочаровам хората покрай мен. Ако напусна сигурната работа, програмирането, хубавите пари, ще ги разочаровам. Ще разочаровам родителите си, приятелите си. Вече бях изградил някакъв образ, който се представях пред хората и те го виждаха като един много хубав образ за пример, както се казва. И това беше голям страх, че ще ги разочаровам. Другия страх, който беше, ще остана ли на улицата? Ще остана ли без пари? Как ще се справя въобще? Аз не съм правил нищо такова до сега, до момента. Ще мога ли да се справя като цяло? Няма да имам сигурна работа, няма да имам сигурните пари. Това бяха все страхове. Парите, най-вече. Най-големият страх да не остана на улицата.
съревновавах се, т.е. виждах другите хора, които успяват, бизнесмени, виждах, че те са харизматични, че те успяват, че те се борят. Аз не вярвах в моите качества, бях страхлив. Наистина бях страхлив. Ами ако не се получи, ами ако не успея да направя всичко това, ами ако хората ме гледат, хората се отдръпнат от мен, ами ако ме изоставят, ами ако партньорката до мен ме изостави, какво ще правя тогава? Нека да се стоя на сигурната работа. Това бяха мисли в главата, страхове, които ме блокираха и не ми даваха възможност да си вдигна главата и да направя нещо, което наистина искам. Но осъзнах едно нещо, че най-големият страх, който съм изпитвал и който беше доста движещ в тази ситуация, беше страхът да дойде последния момент, в последния ден в моя живот, аз да знам, че си отивам, но не съм си позволил, не съм рискувал да опитам нещата, които искам. Това за мен беше най-големият страх. Да не съм пробвал, да не съм опитал, дори и да не успея, поне да опитам. Винаги ме е било страх и винаги ме е било яд, когато знам, че искам да направя нещо, но не си позволявам. И в крайна сметка не го правя. Най-много яд ме е било от това. Дали ще да се заговоря с някой човек, дали ще да пиша на някого, каквото и да е. Най-много яд ме е било, когато съм искал, но не съм го направил. Много по-удовлетворен съм бил, когато съм пробвал. Да, може би не съм успявал, не се е получавал, но поне съм опитал. И осъзнах с времето, че това е най-големият страх, който имам. Аз да съм на последния си път, на последния си дъх, както се казва, да се обърна назад и да си кажа: аз дори не пробвах нещата, които искам. Даже и в момента настръхвам. От това ме беше най-много страх. Дори да не опитам. Тук много ми помогна стоицизма. Четейки стоицизма и философията там, все повече започнах да се замислям за така не толкова приятната тема за хората, но темата за смъртта. И се замислях: добре, ако сега знам, че си отивам, аз ще бъда ли доволен от нещата, които съм направил? И истинският отговор беше не. Да, работех си сигурна работа, изкарвах си хубавите пари, но ако сега знаех, че си отивам, нямаше да бъда въобще доволен. Стоицизма тук много ми помогна. Сега ще поговоря какво ми помогна да преборя страховете си. Стоицизма в този момент. И осъзнах, че в крайна сметка какво ще изгубя? Да, ще пробвам, ще опитам, но по-добре да съм опитал. По-добре да съм се потрудил, да съм положил усилията, да се боря, отколкото да стоя като един наблюдател отстрани и да си казвам: ами ако бях пробвал, този въпрос винаги ме е побърквал. Ами ако бях пробвал, ами ако бях опитал, ами ако бях се свързал с този човек, ами ако бях попитал за тази позиция. Замисли се. Ако беше опитал, какво щеш да стане? Какво би станало? Ако нямаше страховете, ако нямаше притесненията, ако въпреки страховете действаше, какво би станало? Стоицизма ми помогна тук много. Мислейки си за смъртта, за края на този живот, това ми даваше стимул да действам. Това ми даваше дори и малко напрежение да действам. Но от хубавото напрежение, в което аз да си вдигна дупето и да започна да действам. Защото времето се минава. Ето днес е 9 април 2025 година, аз съм на 28 години и времето се минава. И когато направи тук като упражнение, ако нещо не си доволен в живота, ти искаш нещо да промениш, имаш някакви страхове, седни и помисли си. Наистина ли искаш да дойде денят, в който ти да си кажеш: ами, поне исках да опитам, но не посмях. Страхът ме спря. Помисли си сериозно. Така че на мен тук стоицизма много ми помогна. След това ми помогна упражненията, които
са свързани с мен самия. Задълбах навътре към себе си. Личностна работа. Работех 1 година с личностен коуч. Всяка седмица. Срещи, разговори, упражнения, домашни. Много интензивна работа. С страховете. Добре, окей, дай да видя какви са тези страхове. Най-големият ми страх е да остана на улицата. Но този страх, за да стигна чак до там, има много нива, докато стигна до там. Така че той, колко е вероятността да се случи това? Когато в началото си мислиш, то е голяма вероятност, но ако наистина тръгнеш по този път, ти имаш толкова много възможности преди това. Ще захванеш някаква работа друга, ако трябва. Сигурна работа, за да се изхранваш. За да изхранваш семейството ти. Така че докато останеш на улицата, има много път. И понякога този страх е едно приятно оправдание да не правим нищо в живота си, да не предприемем тези стъпки. Така че аз започнах да наблюдавам тези страхове, да ги опознавам, да свиквам с тях и да работя въпреки тях, да се справям с тях. Окей, имам страх, това може никога да не стане. Ами каква е малката стъпка, която мога да предприема, за да започна да вървя по този път? Така че вътрешната работа. Тук може да си извадиш всички страхове, които ти идват, за да направиш нещо. Погледни ги и си задай въпроса колко са реални. Колко наистина е възможно това да се случи. Ако е 90% възможно, помисли си, наистина ли е 90% и какво можеш да направиш, за да се предпазиш, в крайна сметка. Но не позволявай страха да те блокира. Да видя как съм с времето. Вече най-вероятно към 10 минути говоря. Само да проверя записа. Дали все още записваме? Добре, записваме. Така че, за придобиване на смелост необходима е работа. Необходима е работа, не става от днес за утре. Поне при мен не е станало. Няма да казвам, че при някой не може да стане. Но дълбока работа. Изучаване на страховете, откъде идват. Защото много от страховете ни идват от нашите родители. Замисли се. Много от страховете са предадени от нашите родители. Или от социалния ни кръг. Много е интересно, когато сега си говоря с хора, поел съм по този път предприемачеството сам, боря се и така нататък. И е много интересно да наблюдавам как хората прожектират техните си страхове върху мен. Тоест казват нещо от рода на: ама чакай, ти ще си глава на семейството, това не мислиш ли, че е безотговорно? Не те ли е страх? Не искаш ли сигурна работа, сигурните пари? Ама може би няма да можеш да си позволяваш някои неща. Как ще живееш? Нали, всички тези неща са проекции от другите хора. Замисли се. Страховете, които имаме, голяма част от тях са продиктувани първоначално от нашите родители, след това от социалния ни кръг. Затова е изключително важно с какви хора се заобикаляш. Ако хората покрай теб не ги е страх и действат смело, познай. С времето и ти ще започнеш да действаш смело. Така че се замисли, когато имаш някакъв страх, откъде идва? От теб ли е? От своите родители ли е? От някой приятел ли е? И знай, че винаги, когато някой ти казва нещо, това е неговата проекция. Ако го е страх от нещо и ти каже: това е много опасно, в България сега еврото ще влезе, тук се оскъпяват храните навсякъде, инфлацията, много е тежко положението. Това са неговите страхове, това е неговия мироглед, неговия образ към живота. Но си помисли, откъде идват тези страхове? Ако са от други хора, не смяташ ли, че ти може би си по-различен, имаш по-различни качества и можеш да се справиш с трудностите, с предизвикателствата? Така че замисли се, откъде идват тези страхове? Да си погледна записките. Дали ме е страх в момента? Много добър въпрос. Да, страх ме. Страх ме, не знам дали ще се получат нещата, действам, работя, колкото сили имам, трудя се, но не знам дали ще се получат нещата, не знам дали ще мога да изкарвам парите, които искам, но се боря. И вярвам, че някой ден ще достигна това ниво, което искам. И тук красотата е в пътя. Красотата наистина е в пътя. Имам страхове, имам притеснения, но се опитвам да се връщам в сегашния момент. Защото страховете много често са свързани с бъдещето. Притеснявам се, че някъде там ще остана без пари, ще остана на улицата, но това е някъде там. Сега, в сегашния момент,
Нямам проблем. Здрав съм. Мога да върша нещата, които искам. Така че нека да се фокусираме повече върху сегашния момент. Това е също нещо, което изключително много ми помогна. Фокуса върху сегашния момент. Какъв проблем имаш точно сега? Ако нямаш никакъв проблем, прави просто следващата крачка. Не спирай. Просто не спирай. Прави следващата и следващата крачка. Пътя сам се разкрива, както казват много по-мъдри хора от мен. Въпросът е да направиш следващата крачка. Страхът е някъде в бъдещето. Връщай се в сегашното. И тук една книга мога да ти препоръчам на Екхарт Толе "Силата на настоящето". Изключително силна книга. Можеш да я... Там се говори колко е важно да си в сегашния момент, да си в тялото си и тогава страховете започват да изчезват. Лека по лека. Но изпитвам страх, да. Изпитвам страх, мисля си за бъдещето. Аз съм човек, който винаги е мислил за бъдещето и сега го правя. Но се опитвам да работя с този страх. И въпреки страха, аз да продължавам напред. Въпреки всичко. Така че те съветвам и теб. Виж страховете си, погледни ги, опознай ги и разбери колко са реални. Откъде идват и започни да действаш въпреки тях. И ще видиш как започват да се стопяват. Как ти придобиваш една сила в себе си. Как ставаш още по-силен човек, устойчив на всичко, което се случва. Така че действай. Действай смело. Страхът е повечето пъти в главите ни. Той не е реален. Ние си го създаваме, за да се предпазваме. Да, създаваме си го, за да се предпазваме, но това понякога ни и блокира да не действаме. Така че всички страхове, които имаш, опознай ги и действай. Действай въпреки тях. Имаш само един живот. Имаш само един живот. Само да видя дали видеото продължава, защото да, продължава. Стана малко по-дълго видео, но се надявам да... Сигурен съм, че ще ви бъде полезно. Заключение правя. В момента ме е страх. Изпитвам страх. Може би всеки ден. Но работя с него. Работя активно. Връщам се в настоящия момент. Мисля си за стоицизма, за нещата, които пък са от другата страна на страха, които можеш да постигнеш, ако преодолееш този страх, ако си позволиш. Така че всички тези неща, работа е, процес е. Това, което ми помага, правя едно обобщение на видеото, стоицизма, работа с моите вярвания, откъде идват тези страхове, колко са реални тези страхове, помагат ли ми, пречат ли ми, откъде са дошли. Всички тези неща си ги помисли и се връщай в настоящето. Имаш само един живот. Направи нещата, които искаш. Защото най-жалкото е на края на своя живот да се обърнеш назад и да си кажеш: защо не опитах? Защо не пробвах? Защо? Ами ако бях опитал? Ами ако бях направил тази стъпка? Ако бях захванал бизнеса, който искам? Ако бях заговорил това момиче? Ако бях писал на този човек? Ако се бях чул с родителите си, да им кажа колко ги обичам? Помисли си. Всички тези страхове, които имаш в момента, заслужава ли си те да контролират твоя живот или въпреки тях ти да действаш и да направиш нещата, които искаш, защото имаме само един живот. Действай смело и от другата страна на страховете те очакват всички неща, всички хубави неща, които искаш. Благодаря за вниманието. Това беше едно от най-силните видеа, които съм заснемал. Наистина го усетих тук. И благодаря. Ще се радвам на всеки един от вас, който остави коментар, напише от какво го е страх, как бори страховете си и действай смело. Мечтай. Мечтай, не спирай да мечтаеш и действай смело. Благодаря ти.